Вълкът се различава от кучето по големина на очи, зъби и мозък. Има специфични лапи, жлеза на опашката и сгъвка на лактите. Обичайно достига скорост от 70 км в час. Вълците са социални хищници, организирани в гутници с ясна иерархия. Гутницата има от 2 до 20 вълка, а водещият обикновено е един алфа вълк. Нови гутници се формират, когато вълк напусне и си осигури територия. Иерархията регулира храненето и размножаването. Вълците се размножават веднъж годишно между януари и април. Бременността продължава 60-63 дни, раждат се от 1 до 14 малки. Малките са слепи и зависими от майка си, остават в барлогата до 8-10 седмици. Половата зрялост на женските е на 2 години, а на мъжките на 3 години. Вълците често напускат родната си гутница в период от 1 до 4 години.